ми се подкосяват крака. А когато я свали? Ще ти разказвам. Иди Как ще ми разправяш? Иди донеси куфарите от гарата. Разкажи ми да. Ще ти разказвам, донеси си куфарите. Zubi zubi zoo, zubi zoo, zubi zoo means that I love you. Zubi zubi zoo, zubi zubi zoo, zubi zubi zoo, zubi zoo, zubi zoo means that I love you. Here's a simple idea for you. Heavenly music and only for two. Don't need the words, they get in the way. Here is what you say. Zubi zubi zoo. Zubi zubi zoo. Zubi zubi zoo. Zubi zoo. Zubi zoo means that I love you. I can't explain this feeling that you're so Ало? Ало? Не. Ало? Ало? Не, уважаеми господин не е тук. Вие ли сте фройлен Джуди? Здравейте. Откъде се обаждате? Вече от летището? Да. Може да си сигурна, че той много ще се зарадва, да. Да, значи до скоро. Аз съм Бен. 30 минути до гарата и на отиване и на връщане. А там чаках и за буфалите. Откъде ли идват всички тия хора? Вероятно от село. Може всичко е толкова по-просто. Надявам се, няма да останете дълго. Всички гости на Бернали сте толкова любезни. Добро чувство, Роберо, добро чувство. Мисля ви само доброто. Една идва, друга си отива, така и денонощно. На мен започва да ми става интересно. Не всяко интересно нещо е морално. Мисля, че съдите малко строго, госпожо Берт. Госпожица. Извинете, госпожица Берт. Моля. Между другото, швейцарката се обади и каза, че ще дойде по-рано. Ами няма проблем, Жаклин излетя. Само, че този път остава за 3 дни. Ами, това не е ли предвидено в часовия график? Ами не е. Джанет се връща в понеделник. Да, днес е събота, Джанет се връща в понеделник. Ама няма страшно, госпожица Берт. Добре, че пристигна. Аз ще помагам. Къде да си разопаковам куфа? Където искате. Само не е старта, уважаеми господин. Предлагам ви най-спокойната, тази към двора. Много сте мила с мен, госпожица Берт. Не сте ми симпатичен. Просто изпълнявам служебните си задължения. Защо ме напуснете тогава? Нямам такова намерение. И аз си имам система. Затварям си очите. Помага ли? Помага през деня. А през нощта ми се привиждат такива картини. Но да оставим това. Махнете куфарите си и тук пречат. Бихте ли ми помогнали? Не. Защо? Носи ги чак от гарата. Има таксита. На това ли сте ви сякаш отивате на светско пътешествие. За мен пари ще е околосветско пътешествие. Има нещо във вас. Но още не мога да преценя дали ме дразни или ми харесва. Госпожо Берт. Да. Бихте ли ми донесли малко лек? Не. Защо? Не съм ваша камериерка. Жалко. Изглеждате ми доста разглезен. Женен ли сте? Не. Ами, женете се. Липсата на мъже... Жени. се отразява зле на мъжа. Разбирате се. Надявам се на мен да не ми се случи това. Човек се надява, но в повечето случаи на празно.
Моля се, Берти, вие имате нещо освежаващо в себе си. Аз много давно имам намерение да се женя. Ами, женете се за зряла жена. На вас ви трябва закрила. Аз търся нещо по-младичко. А защо изобщо да се женя? Вижте, Бернар, не е женен, да си живее чудесно. За да живеете като господин Бернар, трябва да имате желязно тяло. Но кой ви каза, че аз не съм железен? Вие знаете ли, ние в Лимош си лягаме в 10 часа. Ядеме овесени ядки с пирони за закуска. Вие знаете ли какви потенции има в него? Боже, само това ми липсваше. Още един хотел.
на Бернар. Казвам се Робер Кретиен. Така ли? Добре. Да, вие сте Фройлайн Джудит. Бернар ви говори за мен. Той не говори за никой друг. Аз защо го няма? Защото отида да изпрати отида да изпрати жакетите на химическо чистене, пък аз през това време пристигнах с влака от Лимош и след това отидох да си взема куфарите, а пък Берт ме настани в стаята към двора. Лимош? Това не може да бъде. Това е невероятно. Седнете Лимош. Кое е невероятно? Ми да, моята майка живя известно време в Лимош. Това е забележително. И колко време живя вашата майка в Лимош? Ами живя една нощ. Това е много важно. Да, а вие на коя улица живеете в Лимош? На главната? Ами да, и моята майка беше там. На главната до паметника на Молиер. Молиер, Бакалина, знам го. Аз говоря за поета Молиер. Да. Той на бакалницата няма паметник. Сигурно ли сте, че вашата майка е живяла една нощ в Лимош? Ами да се призная, не съм така сигурна. Но във всички случаи е била една нощ в Франция. Колко хубаво, че има еднакви спомени, Джуди. Да, вие сте очарователен. Личите ме просто Джу. Нали сте приятел на Бернар? Да, аз съм Робер Кретиен. Бернар ми предложи своето гостоприемство и ме покани да ви погостувам известно време. Надявам се, че нямате нищо против. Не, ще бъде много хубаво така. Бернар ще бъде по-малко самотен, когато мен не няма. Да. Ще си има приятел. Права сте. Аз знам какво значи да си самотен. Моля ви, но казвайте, че ви целувам. За съжаление, това беше грешка. Грешка, ама все пак беше целувка. В никакъв случай не искам Бернар да мисли, че мога да греша. Ама то дори да не беше грешка, аз пак нямаше да му кажа. Ама ако беше грешка, аз нямаше никога да ви целуна. Добре, вече забравих за целувка. Наистина ли? Готов съм да я забравя срещу една малка награда. Каква награда? Целувка. Да ви целуна още веднъж? Да, за да забравя за винаги първата целувка, трябва да ме целунете още веднъж. Този път няма да бъде грешка. В никакъв случай не мога да ви целуна. Аз не съм порочна. Ама целувката не е порок. В Лимош, например, имаме обичай. Годеницата целува всички приятели на годеника си. Как? По устата? И как? Вие сте вулгарни. Ама не съм вулгарен. Айде не трябва да забравя за винаги първата целувка. Да. Аз не мога да си представя този Бернар, който е толкова щедър, има такава дребнава годеница. Видяхте ли? И аз мога да бъда щедра колкото Бернар. Сега отивам в спалнята да чакам Бернар. Изоставяте ме точно в този момент. Предполагам, че ще искате трета целувка, за да забравите първите две. Аз съм годеница на вашия приятел, не го забравяйте, принадлежа на него. Казвате го само защото искате да ви целувам. Ще вляза на спалнята и ще ви целувам. Разбрахте ли? Швейцарката пристигна. Купих и цигар. Разбрах, Берт. Що е целувам? Вие? Да. Вие защо ме гледате така? Нищо, гледам си. Вие нямате ли си някаква друга работа? Няма. Не искате ли да си намерите друга работа? Ето ни отново тук. Не! Жиглини, вие ли? Какво ама и вие ли? Това е голяма изненада. Вече не е изненада. Полета ми се отлага за утре в 11. И цялата вечер ли ще Изненада останете? ли? Може да имате нещо против, че се върнах. И цялата вечер ли ще останете? Половин вечер ли да остане? Да, значи цялата вечер. Можем да отидем някъде навън. Например в Сен-Жермен. Да се напием, да преспим и да потанцуваме и до сутрин. Бернар, ти си гений. Защо да си знаеш, Арнели? Може и друга, да винаги е добре малко смяна на обстановка. Добре. Ама, трябва да излезете веднага. Навън вечерта е толкова хубава. Птичките пеят, щурците звънят. Веднага трябва да излезете. Предпочитам да се остана. След като предпочиташ, ще излезем след вечеря. Не след вечеря, веднага, спешно е.
Това е спешно. Разбира се, че не е спешно. Просто си помислих, че вечерта навън е особено приятна и щурците свирят и това. Не обричам скакалците. Ако искаш излез и се разхождаш. Аз оставам тук. След като излезем след вечеря. Мазел, защо са толкова бледи гъстите ви? Бледа ли съм? Бернар, бледа ли съм? Не, гледай си Не. Всъщност бузите ви са червени, чудесно сте така стойко. Червени бузи? Това е отвратително. Бернар, червени ли са ми бузите? Всъщност така сте като картина на този на Пикасо. На Пикасо. Да, на Пикасо от розовия му период. Точно от розовия му период. И на ваше място бих излязъл веднага. Защо ме да ходя на майната си, като тук ми е добре? Донесете ми коняк. Вие мислите само за себе си. Бернар може би има други Говорим за потребности. коняк. Аз чувствам потребностите на Бернар. Оставам впечатлението, че ще преочаквам там. Така че отивам в спалнята и като се върна, искам бутилката си коняк да ме чака. Не. Аз пил там. Така ли? Да. Бернар ми даде спалнята ви. Дам си му спалнята. Аз ли? Да. Ти каза, чувствай се като дома си, отиди където искаш и аз си избрах спалнята. Спомням се. Ме интересува какво сте избрали. Аз дори някой погледам на вашия багаж. Аз съм си разопакувал куфарите и ми е неудобно. Изобщо не ме интересува вашите куфари, няма и да ги погледам. Това неудобно ми е, сигурно е от възпитанието ми от манастира. Имаш много странен приятел. Да. Не разбираш ли защо ви гони от тук? Да, защото в 23 пристига Джудит и те взела паника и са хладнокръви приятели. Искам веднага да разбера колко хладнокръвни си ти, приятели. Джудит е вече тук. В спалнята е. Иди да я поздравиш. Иди да я поздравиш. Идиот, защо веднага не ми направи знак? Какво правя през цялото време, Идиотът си взима куфарите и отива на хотел и те оставя да се оправяш с харема си. Моля те, Робер, не ме изостави в този момент. Чий е този харем? Твой ли или е мой? Моля те, не си изпускай нервите, точно сега, моля те, Искам да ми се извиниш. Извинявам ти се. Искрено. Искрено. Кажи, че не съм идиот. Си идиот. Кажи, че не съм провинциалист. Си провинциалист. Кажи ми как... Добре, айде, оставам. Слушай сега, важното е веднага да изчезнеш с Жаклин. Аз ще кажа на Джудит, че още не си се прибрал. И после ще измисля какво да му ги кажа. Утре Жаклин си заминава и всичко ще е като преди. Няма да е като преди. Швейцарката остава тук 3 дни. Той трябва да излезе много спешно. Да, аз действително трябва да изляза. Да, и аз ще изляза с теб. Това е невъзможно. Защо твой приятел се меси във всичко? Това са си наши мъжки работи. Оставете за малко насаме. Джудит, той ми е приятел, аз нямам тайни от него. Уважаеми господине Тъл! И фрайлайн Джудит. Да. Това е изненадва ли? Да, много приятно. Желаете ли вечеря? Да, за фрайлайн Джудит и за господин Робер, аз трябва да изляза. Да вечерям сама с него? Не, възстърби. Но аз със сигурност ще закъснея, Джудит. Аз също се изкъпя, ще те чакам в спалнята. Чудесна идея. Да, ако случайно се спят, ти няма да се сърдиш, защото оставам 3 дни. Как се радвам! Всички се радваме. Значи вечерята се отлага. Аз действително трябва да тръгвам. Една кратка целувка. Много кратка. То само се меси на чужината. Верно ли вече по-добре? Идвам утре. По-спокойно, Бер, казах ми преди половин час. Така ли? Вече не знам. Какво съм казала? Да тръгваме скъпа. Да тръгваме. Птичките ще си легнат.
Ами да. Мадемуазел, вие мирисали ли сте гора през нощта? Знаете ли какво е това? Не. Също така аз мога да срещна някой познат, който да ми ползва в службата. През нощта? Да. Добре. Много хубаво. Аз отивам да се изкъпя, после те чакам в спалнята или ще си правя компания с това приятел. Не. Това е невъзможно. Защо? Защото и аз смятам да изляза. Ами още по-хубаво, излизайте. Бе, от тебе свят. Да. От време на време ми се вие свят. Няколко пъти седмично. Трябва да си почивате повече. Какво готвихте за вечеря? Ама искате да вечеряте? Не, мадемуазела Жаклин каза, че... Казах, че оставам. Тук. Ама няма нищо да ядем. Да, бе. Аз имам много хубаво предложение. Оставам тук. Аз ще приготвя нещо вкусно. Какво имаме вкъщи, бе? Ами... Кисело зеле. Кренвиш. Нищо ли няма вкъщи? Не. Аз за това исках да излезем заради киселото зеле. Ти ли поръча това? Ми беше по часови график. Нищо не знае. Аз бях. Много обичам кисело зеле. Ще да спя хапчетата за главоболи, сам те останаха. Добре. Предавам се. Излизаме, хапваме и веднага се връщаме. Да.